активността на, на публиката по отношение на галерии, музеи, галерии е на незавидно ниска позиция. Това, че имаме от една страна много добра инфраструктура, от друга страна много ниска степен на активност. Това е проблем, който той е проблем първо на политиката по отношение на културната сфера, първо това е управленски проблем, как организационно трябва да се решава. За жалост, съвременното изкуство не успя да стане норма за, в нашето художествено образование, на базата на което голяма част от тези съвременни автори, които работят, те са до известна степен изолирани от обществото. Няма пропагандирането на, тези постижения и се получава една работа на хора във вакуум и от друга страна една публика, която даже не знае, че тези хора съществуват. И следващия момент има едно непрекъснато, един пълен хаос от страна, според мен, на журналистите или съответно изкуствоведите, които представят съвременно изкуството, много често не го разбират. Те са мъчат да направят новина. Те са доста консервативни, също както и обществото, и следват матрици, които от едно събитие, примерно, те изваждат нещо, което абсолютно няма никаква художествена стойност, просто има, да кажем, по-скоро жълт оттенък или, или нещо друго, което ги е впечатлило. Държавата не разбира за какво е нейната култура. А културата е нещо, което е живо в момента, тя е един много по-добър софтуер, който трябва да бъде използван от всички, за да живее по-добре. В този смисъл, без култура няма реалност. В България всяко отношение страха от нещо ново е много, много лош помощник на средата и пречи доста за развиването на сцена. Съвременното изкуство е важен монитор на обществото и е среда, в която много проблеми могат да бъдат дебатирани и представени по съвършено различен начин. Не е място за това, не е Дисниленд. Това не е място, където човек да събира удоволствие, а то е един по-висше знание, което не всякога става автоматично. Човек не го достига до него, като в супермаркета посолите към по-вкусната ягода в София. Културата е разбрана като част от туризма. Културата се разбира като нещо, което може да донесе удоволствие. И ако особено се комбинира с секс в театър или с нещо, е супер. Но човек, когато не знае, не вижда. А визуалното знание се натрупва с практикуване на изкуство, с четене на изкуство, с опит.